Как се казваш ти? Асен Рашков. За кого изпълняваме песента? За Желомир. Желомир. Точно така. Ето го въпросния момък Желомир. Специалният музикален поздрав да бъде за Желомир. Асен Рашков се казва и съм участник. България търси талант на четвърто място. Успех ти желая тази вечер и занимай се с музика. Добре. Живо здраво. Живо здраво. Нека се виждаме пак от време на време, така Господа ни среща и така. Живи и здраве с всички. Благодаря ти.